Понякога е доста по-добро решение просто да заснемеш едно видео и да спреш да мрънкаш, да се самосъжаляваш и да имаш токсични мисли. Затова, нека избием тази негативна енергия в мен в нещо хубаво. Днес ще си говорим за доктори. Напоследък, за жалост, ми се налага да обикалям по лекарски кабинети и да се срещам с различни доктори и глупости. И като цяло мога да кажа, че това е едно от най-досадните неща и мразя да го правя, но когато се налага, се налагам. И в това видео ще ви разкажа моята гледна точка в това какво е да отидеш на лекар в България. И само да кажа, че тези причини не важат за абсолютно всеки лекар. Има изключения. Слава на Бога, има изключения. Но да, главно, за жалост, повечето според мен са такива. Така че това видео не се отнася за всички. Нека се оплача първоначално за това, че докато ходех при всички лекари, смърдях на пор, буквално на пор, тъй като благодаря ти топофикация, но нямахме топла вода в нас 2 седмици подред. И тук много от вас сигурно ще усетите моята болка и сега ще ви покажа в какво се къпахме. Ето на това му викам аз уред от средновековието, в който можете да се изкъпете. Като за начало махате капака на тази огромна кофа, слагате вода вътре, загрявате с ето този рил там и чакате около 1 час, докато ви се съгрее водата. Взимате след това тази тенджера или канче или какво друго ви се намира под ръка и започвате да гребете от водата и да се поливате. Работи перфектно, като от средновековието. Чувствах се като човек от едно време. Времето на пра-пра-пра-баба ми, когато не са имали топ вода и са се къпили с гърнета. Изключително много ме дразнат и хората, които за най-малкото миниатюрно малко нещо веднага те пращат по всички лекарски кабинети. В смисъл, кому е нужно? Ти как трябва да отидеш на лекар? Ау! Излезе ми пъпка в носа. Носа ти трябва да отидем на лекар! Даден преглед, още на касата или рецепцията, как му се вика там това, те посреща на мусена лелка, която мрази живота си. Буквално тя мрази живота си. И не знам защо такива хора, които мразят работата си, трябва да работят това нещо. В смисъл просто са ни продавачка на гащи в някоя сергия. Но не си изкарвай нервата на мен за това, че ти не харесваш работното си място. Да. Какво ще желаете? Извинете, в кой кабинет се намира доктор Лазаров? 215. И ако обичате, не правете такава опашка зад вас. Ама извинете, чакам ви просто да ми отговорите. Вие сте изключително нагъл човек. Така, намерили сте кабинета, в който трябва да отидете. И сега се започва едно чакане. Че имам чувство, че дори на мен бърдаш ми поникне. Чакаш, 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 чакаш и то в един момент ти писва. На всичко отгоре има лелки, бабички, които се опитват по всякакъв начин да те стъпчат отгоре и да те прередят, защото не могат да изчакат още 5 минути, което е изключително досадно. И последния път, като чакахме, не знаю защо, но ме пратиха в детския кабинет. А кабинета за възрастни беше точно отстрани и съответно имаше 1 милион бабички, които чакаха там на опашка за този кабинет. И в един момент, когато вратата на детски кабинет се отвори за деца, пак казвам, не знам защо ме пратиха там, те буквално започнаха да се бутат кой е първи. В смисъл, бабо, ти си на 85 години, нали се сещаш, че е малко странно да се пререждаш и то в детския кабинет. Нищо против бабите, но моля ви, чакайте си реда. Добре, разбирам, че може би твой проблем е малко по-сериозен, но след като си чакал 1 час, мисля, че още 5 минутки, за да ми направят на мен прегледа, който е поред. Мисля, че все ще можеш да почакаш. Мразя пререждането. Освен, нали, ако не е вече страшно наужащо и някой... Нали, да. Но ако имаме почти еднакъв проблем, мисъл, и не е толкова сериозен и спешен, не виждам защо трябва да ме пререждаш. Да речем, че вече сте влезнали в кабинета. И започвате да обяснявате симптомите на лекаря. Лично на мен последните няколко пъти ми се случи въобще да не ми обръщат никакво внимание. В смисъл, аз все едно им говоря, а те чуват само бла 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 бла
Смисъл, извинявай, защо съм тук? Защо съм при теб? Да ти обясня симптомите ми, за да разбереш какво точно се случва с мен. А не да съм експериментално ти зайче и да пробваш всякакви самоубийствени лекарства върху мен и след това да ми кажеш: оп, ти умря! Извинявай, мислех, че страдаш от друго. След като си се опитал да обясниш какво точно се случва, започва прегледа. И да, през повечето време прегледа е... Ами, ще живееш, ето ти тези лекарства. Смисъл, това ли трябва да е прегледа? Буквално ме прегледаха за 2 секунди, без ми обърнат никакво внимание, без дори да ми кажат диагнозата ми. Така че излиза, че ти отиваш на преглед, да те прегледат и дори да ни ти кажат какво ти е точно. Не разбирам логиката, защо иначе ще ходиш? Аз ако е нещо, което да гадая, мога и аз сама в интернет да си го гадая. С разликата, че когато го правя в интернет, през повечето пъти имам една седмица живот. И след като продължи това нещо 3 минути, идва най-забавната част – плащането. И тук е момента, в който ти пипат носа и ти казват 10 лева, пипат ти окото и ти казват още 10 лева, пипат ти гъза и ти казват още 10 лева. И в един момент преди да се усетиш, те сте пипнали примерно 6 места по тялото и изведнъж ще ти кажат 60 лева, ще ти се усмихнат ехидно, без дори да са ти казали какво точно ти има за тези 60 лева и ще ти кажат: изписвам ти тези лекарства, можеш да платиш още 60 лева в аптеката. Извинете, но ми предписаха ето това. Много се извинявам, но нищо не разчитам на тази бележка. Нямам абсолютно никаква идея какво значи това. Ако успее някой да го прочете, евала. Наистина, това е факт. Предполагам, много от вас са забелязвали, че никога не можете да прочетете какво точно са ви изписали. Защото почерка е толкова труден. Пишеш за някой друг да го прочете. Съответно, опитай се поне малко да се разбира от останалите. Така че според мен една от най-трудните задачи на аптекарките е да разбират какво точно са ви предписали, защото това са просто иероглифи. Ева, аптекарки, кефите ме. И знаете ли, това между другото ме дразни. Ако имаш пари, ще живееш. Ако нямаш пари, ще умираш. Смисъл, извинете, но не е ли това професията, която трябва да спасява човешки животи? Реално погледнато да. Но много хора не го осъзнават това и съответно дори не знаят защо го работят това. И това страшно много ме дразни. Наскоро ми разказах случай за една жена, която отишла на преглед, прегледа е струвал 30 лева и съответно тя имала 25 в джоба си. И за 5 лева лекарката я изгонила от кабинета с ужасяващи викове из цялата болница от типа на: защо ми идвате тука без пари? В смисъл, извинявай, жената е супер зле в момента, има ужасни болки и съответно не се чувства добре и ти правиш проблем за 5 лева. За това, че тя в момента не ги има в себе си. Да речем, че дори жената може да няма в момента 5 лева. Изобщо, да е дала последните си 25 лева за този преглед, защото я боли изключително много. Не мисля, че ти ще умреш от глад за тези 5 лева, при условие, че вън има още 10 човека, които искат да ти напълнат джоба с пари. Мисля, това е елементарна човещинка, елементарна, още повече за професия като тази. Както да е, изчерпах се май на тази тема. Надявам се това видео да ви е харесало и силно се надявам да не ви се налага да ходите по лекари. Ако все пак ви се налага, стискайте зъби и стърпете тези 85% от лекарите и отвърнете да лошото с добро. Ако ви е харесало клипчето, дайте палец нагоре, харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала ми, защото още малко ще станем 50 000 и можете да го споделите на сената си, с приятел, който има подобни проблеми, с всеки, който искате. Чао от мен за сега и до нови срещи! Загрявате се ето този рентген...